поливан ЧП. И отдавна не съм снимал. Да, нямам това. Защото вчера беше много. И вчера без да искам минах ранга, но все ето са. Аз още трябва да събирам някъде около 30-35 хиляди. Ще си подсиля Тинса, Диктатора и Седата, Тандара и Ласпа на МД. И до 13-ти ще събира толкова. И мисля да си купя 100% пас. Не знам дали ще е хубав, не знам ще го купувам. Да видим дали има нов кит. Тоя... Той не съм много ме кефи. Значи, взявам си смакито. Тук ама няма да пада горки. Ей, той е със китри. Да видим кой ще биде. Обаче съм със нарки. Като си купя Твинса на М2 ще играя с Твинс и Титан. Комбинацията е супер.
Че първи аз си е набрал точки. Че имам Fire Protection. Бързо не обмирам. Почнаха да атакуват. Ако бях на тоя мястото, ще я да взял някакъв хеви танк. Само да не ме види. Човек! Ще ги трека. Мисия е изпълнена. ЧТФ и дестройен. Той ще го направи тук. Човек взима и точката. Това си тъпа нали. Човек тя не взема точката, бе. Ба, се, къде отива тоя? Тая игра обаче беше много слаба. Без проблем. Тук няма да пада гол. Може пък и да паднем. Другата игра. Ей, спразни го. Ей, човек. Thank you.
To je prvý a mohla to bym měla. Nastihla ho prostě. Hej, gle, pojďme teda atakovat. Nějaká je okolo 50. 2 minuty 50. Pak stane vrata, nějaká je okolo 5000 funtů. Katne jeden pot. To já se zdával na dvě. To věc tu srši. I to věc od mém přáteli. Nadělám se da chresete klipa. Čau.